Здравейте на всички! Започваме нашето богослужение. Току-що получих едно писмо по скайп от нашата сестра Надя Маркова. Някой може би си спомня, че Господ я изцели от сколиоза по време на интернет предаване, когато се молех за друга сестра, която имаше сколиоза. И Надя Маркова дойде на богослужението в църква Огън, поне там си спомням със сигурност, че беше, и ми даде един подарък за моята съпруга, понеже моята съпруга е художничка, даде един подарък, картина за съпругата ми, за което Мими много благодари. И сестрата Надя Маркова ми спомена, че има галерия някъде в центъра на София, нали, с това се занимава. И сега можете ли да спрете това? После да продължим. Не може. Добре, продължай тогава. И сега ми пише следното нещо. Това аз го възприемам като молитвена нужда във връзка с тревогата, която има сестрата. Пише така. Пасторе, слава на Бога за службите и помазанието, което направихте, казва. То не съм го направил, аз Бог го е направил, но което Бог излява в България. Лично за мен това беше празник в живота ми. Радвам се. Чувствам се изпълнена и презаредена с вяра. Но с това явно много разбунтувах дявола. Сега аз тук искам един коментар да направя. Естествено, че го разбунтуваш дявола, защото излизаш от неговата територия и той се опитва да контратакува. Значи, когато ние навлизаме в нови територии, завладяваме нови територии в Господа, трябва да бъдем подготвени за контратака и трябва да се научим как да се защитаваме и браним чрез кръвта на Исуса. Така. По-нататък казва, точно като предния път, когато исках да направя свидетелството си за изцелението с сколиоза, какви ли не неща не измисли тогава? Да, тогава беше много интересно, че всъщност сестрата мисля, че не можа да влезе в... А всъщност тя очакваше аз да извънна, пък аз очаквах тя да ми извънне. Така че сме се чакали един друг и накрая не можа да даде свидетелство. Мисля, че такъв беше случая. А след това, следващия път, пак трябваше да даде свидетелство. Тогава пък, не знам, някакъв проблем имахме пак с скайпа или с Ustream-а. И мисля, че на третия път, вече когато трябваше да даде свидетелството, и бяха направили операция на челюстта и въпреки операцията тя успя да даде свидетелството. Слава на Бога! Така че имаше атаки, за да даде просто едно свидетелство за това, което Господ е извършил. Вижте каква духовна борба е. Но Библията казва, че ние побеждаваме дявола чрез кръвта на Агнето и чрез словото на нашето свидетелство. Тоест, свидетелствайки, ние побеждаваме. Така, точно както предния път, когато исках да направя свидетелството си за изцелението от сколиоза, какви ли не неща, така. Сега пък така се е разбесувал, днес сутринта, когато идвам да отворя галерията, т.е. да отвори вратата на галерията, не мога да повярвам какво виждам. По неестествен начин, казва. Вижте, свръхестествени явления, само че от другата страна на линията. По неестествен начин, захвърлени по земята картини, не паднали, и то само на хора във вярата. Значи явно има картини на хора, които не са вярващи, но техните картини не са паднали. Само на вярващите са били захвърлени. Най-тъжна беше картинката, как са разхвърлени платната и разрушени рамките във всички посоки,
на помещението. Много гняв беше излят върху работите на сестрата, която на времето ме евангелизира. Той е сестрата, която е довела при Господа, нейните картини най-много са пострадали. С други думи, гневът на дявола против нея е бил най-голям. Не е човешки зулум. Вратите си бяха заключени, а алармата пусната. Не е за вярване какви може да ги върши дявола, когато приемаме вяра, дух и помазание. Така, сега, аз искам на сестрата да кажа, искам и на вас да кажа. Значи, вярвам следното нещо. Трябва да се научим да се браним, да се пазим. За да може да се случи това нещо, трябва да има отворена врата. Вижте, физически вратата е била затворена, но духовно вратата е била отворена. И той е използвал отворена врата, за да влезе. Дали е бил човек от плът и кръв, или е бил дух без плът, кръв и кости, който е влязал вътре и направил тия злоуми, ние не знаем. Обаче това, което мога да ви кажа, е, че просто трябва да се научим наистина да бъдем. Вижте, когато започваме да завладяваме територии, врагът се бунтува, защото вижда, че губи. Това е един, така да кажем, черен комплимент, сестрички, за това, че излизаш и все повече излизаш от властта на Сатана и навлизаш в победата. И сега, това, което можем да направим с тебе и с всички останали, в една такава ситуация, имаше един случай, в който Давид и неговата армия, врагът беше нападнал семействата им, имотите им беше разграбил, семействата, жените, децата и така нататък. И накрая те възстановиха всичко, даже повече. И в Божието Слово се казва, че врагът, или т.е. крадецът, а вие знаете, че дявол е крадецът, трябва да възвърне това, което е откраднал. На някои места се говори за двукратно връщане на това, което е откраднато. На друго място се говори за четверократно връщане. А в притче се казва, че крадеца трябва да върне седмократно това, което е откраднал. И аз предлагам да се хванем за това обещание седмократно. Това означава, че крадеца не само ще ти върне това, което е откраднал, но 7 пъти повече. Той ще има глоба наложена върху него. Сега ще се помолим за тебе. И молитвата няма да бъде само за теб. Ще бъде за всеки един, който е пострадал, който е преживял по някакъв начин кражба или ограбване от страна на Сатана. Сега кражбата може да се състои в кражба на живот, може да бъде кражба на спасение, да кажем така. Тоест, вашите близки, които са отпаднали от вярата, са били излагани. Може да бъде кражба на финанси, може да бъде кражба на мир. Някои хора са си загубили мира и са депресирани, опресирани и други подобни. Кражба на семейство, т.е. разрушаване на семейството, кражба на съпруг, съпруга е тръгнала подир друга жена, кражба на съпруга, съпругата е тръгнала подир някой, кражба на радостта, кражба на святостта. Просто човекът е загубил святостта, влязъл е в алкохол, цигари, някои в наркотици и други подобни. Някои са влезли в това да гледат по телевизия или по интернет неща, които не подобава на християни да гледат. Да. Зорке, Бог те благослови, сестрички, и за тебе ще се помолим след малко. Разбирам, съпругът ти е починал. Починал ли? Да, аз вярвам, че съпругът ти е спасен.
Молили сме се за него. Ти се молиш и се грижише чудесно за твоят съпруг. Това е просто ти си един пример. Ние сме да се възхищаваме на това, което направи за твоя съпруг. С толкова любов и грижа. И аз вярвам, че това е най-доброто в момента, което може да се случи с него. Защото той отива при Господа. А освен това, Господ имаше милост и за тебе, защото ти наистина носеше върху себе си голямо бреме. Така че сега и за тебе ще се помолиме в името на Исус. Откъснете ми едно листче и аз искам да си запиша някои неща, че работата се увеличава тук. Един лист, да. Добре, нека сега да започнем. Но във връзка с това слово зорки, което пиша, аз вярвам, че ти ме гледаш в момента. Във връзка с това слово, което пиша, което говоря в момента, вярвам, че това, което дяволът направи с твоят съпруг, че съкрати дните му по някаква наследствена причина, доколкото виждаме, както казва Божието Слово, онова, което е открито, принадлежи на нас и на чадата ни довека. Но скритите неща принадлежат на Бога. Някои неща не ги разбираме. Който мисли, че знае всичко, значи не е разбрал както трябва. Не знаеме какво е. Но това, че врагът открадна, ние сега ще искаме той да ти възвърне. Да ти възвърне. А седмократно повече благословение да дойде в твоя живот. В името на Господ Исус Христос. И нека сега да започнем да се молим. Нека първо започваме, както беше по реда, да се помолиме за нашата сестра, която ни каза за случая с... Нека да видя къде беше този случай. Аз пай го загубих. С галерията. С галерията, да. Да. За съжаление загубих, но много контакти станаха, загубих. Ето тук има сестра, която ми пише, можете ли да ме включите в службата. Разбира се, сестрички, че можем да те включим, но не знам защо ти не можеш да се включиш. А да видим с това би трябвало да можеш да се включиш. Дано да можеш. Ако не, ще пробваме по друг начин. Така. Добре, святи Божи, в името на Исус Христос, нека започнем да се молим. Святи Божи, в името на Исус Христос, ние те молим първо за нашата сестра, която загуби картини, влезе с злом личности. Духовни личности на нечестието са влезли с злом и са извършили определени неща. Господи, ние заставаме в молитва и питаме защо. Ние искаме отчет от тези същества, пълни са злоба и омраза. Те нямат право на това нещо, тъй като тя е новородена християнка, изкупена с кръвта на Исус Христос, кръстена във Святия Дух, изцелена дори от Тебе. И те нямат право. И Боже, крадецът е дошъл да открадне, да убие, да разруши. Но Ти дойде да даде живот изобилен. И сега в името на Исус ние връзваме тия сили, връзваме тези сили, връзваме тези духовни началства, тези духове, които са били изпратени да свършат тая работа. Ако има хора замесени, тя ги връзваме в името на Исуса Христа. Разрушаваме техния план в мощното име на Исус Христос. И те молим ти да изпратиш твоите ангели, които да воюват. Да изпратиш твоите ангели, които да воюват с сестрата. И
крадеца да бъде заловен. Разбойника да бъде заловен. И онова, което е откраднато, онова, което е разрушено, седмократно да се върне обратно. В името на Исус ние го изискваме. И нека Божият гняв да падне върху тия демонични сили. Нека Божият съд да падне върху тия демонични сили, съгласно с Исаия, 4 глава, 4 стих, ние те молим това нещо да се случи. Исаия 4:4. Молим те, Господи, Исаия 4:4 да дойде върху главата на тези сили, които са извършили това нещо. В името на Исус, както е писано. Когато Господ измине чистотата на сионските дъщери и очисти кръвта от Йерусалим, чрез дух на съд и дух на огън. И аз те моля, Господи, дух на съд и дух на огън да слязат върху тия сили на нечестието, които са извършили това нещо в мощното име на Исуса Христа. И още един пасаж. И още един пасаж, който се намира в 35-ти псалм. Бори се, Господи, с онези, които се борят с мене. Всички, които имате такива проблеми, молете се за това. Бори се, Господи, с онези, които се борят с мене. Показвам ви в момента модел на молитва върху Словото. Бори се, Господи, с онези, които се борят с мене. Не става въпрос за хора, за духовни сили. Нашата борба не е срещу плът и кръв, знаете го. Воювай против онези, които воюват против мене. В името на Господ Исус. Това беше първи стих. Четвърти стих. Нека се посрамят и се опозорят онези, които искат да погубят живота ми. В името на Исус. Нека се върнат назад и се смутят онези, които мислят злото. Пети стих. Нека бъде пътят им тъмен и плъзгав. И ангел Господен да ги гони. В името на Исус, ангел Господен да ги гони. Нека бъдат като плява пред вятъра. И ангел Господен да ги гони. Шести стих. Нека пътят им бъде тъмен и плъзгав и ангел Господен да ги гони. В името на Исус ние го изговаряме това върху тия сили на нечестието за сестрата и също така за всеки един от вас, който по някакъв начин е претърпял кражба, разрушение или смърт преждевременна. В мощното име на Исуса Христа се молим за това нещо. И ти благодариме, Господи. Сега се моля също за нашата сестра Зорка, на която съпруга ти почина, Господи. Отново искаме седмократно благословение да дойде върху нея. Ето сега, Зорке, това, което вярвам, че Господ ми показва за тебе. Това е случая с Йов. Йов загуби всичко. Но Господ му възвърна двойно от всичко, което загуби. Така че сега в името на Исус вярвам, че Словото на Бога за тебе е двойно. На онова, което си загубила, да получиш. В мощното име на Исус Христос. Нека Божият мир, благодат и утеха да бъдат върху тебе. В името на Исус и нека всичките да кажем на това нещо. Амин. Благодарим ти, Боже. Благодарим ти, Боже. Благодарим ти, Боже. Така. Добре. Сега виждам, че вече започват да идват молитвените нужди. Но аз първо, с ваше позволение,
ще се спра върху Божието Слово. Първо искам да благодарим на Бога, че имам глас. Искам да ви кажа, че кой беше първият ден, като отидохме горе? След последната служба, кой ден беше? Неделя вечер. Неделя вечер. Понеделник, целият ден, нямах абсолютно никакъв глас. Ей така говорих. Ей така говорих. Значи, абсолютно го бях загубил гласа. Разбирам, че това бяха 5-6 служби, много интензивни, с много молитви. Благодаря на Бога за всичките неща, които станаха, за всичките свидетелства, които идват. Изпращайте още свидетелства да прославим името на Господа. Днеска даже един брат ми писа във Фейсбук и направо ми повдигна вярата. Каза: пастор Пламен, аз се моля за другия път, когато дойдеш, да направиш служби в зала 1 на НДК и да присъстват пастири там, включително католически и православни. И казвам, наистина брата има голяма вяра. Така. Благодаря на всички за молитвите, защото възстановяването е факт. Така. Моят глас също се възвърна. На Мими гласа също се е възвърнал, но тя предпочита сега да още да се до възстанови напълно. Така. Благодарим ти, Боже, в името на Исуса Христа. Хайде сега да започнем се молиме с обща молитва. С обща молитва аз вярвам на нашите служби, не само се моля, аз вярвам, че и вие се молите. И освен това вярвам, че тези молитви, които показвам, са ви един урок. Как да се молите и вие? Нека сега се помолим. Добре. Да, Нина го копира тук. Пастор Пламен, моля се други път, като дойте, богослуженията да са в зала 1 на НДК и всички лидери и всички църкви и от православната и католическата да са на първите седалки. Амин, амин. Добре, Боже, нека това да бъде. Нека да бъде. Нека да стане. Отвори тази първа зала. Там мисля, че 5 до 7 хиляди човека се събират. Благодаря ти, Господи, за това, че на тия служения, които имахме 5 публични служения, общо взето всичките зали бяха пълни. Аз ти благодаря за това. Разбираш се, по-малките бяха препълнени. Аз те моля, Господи, за това ти да разшириш пределите ни, да разшириш влиянието и наистина да укрепиш църквата в България в мощното име на Исуса Христа от Назарет. Моля те, Господи, за мощно евангелизиране в страната и изобщо сред българите, за много спасени души и за обучени ученици, за Твоя слава в името на Исус Христос. Нека всички да кажем на това. Амин.